Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, което ще бъде малко по-различно, но пък доста по-интересно. Предполагам, вече ви е станало интересно от заглавието какво ви предстои да гледате днес. Ще бъде буквално това, което е написано. Като по този начин ще си направя сравнение дали играта, която цъкам, отговаря горе-долу на реалността. И като цяло, като се замислите, кой друг е играл игра, докато е на офроуд? Аз лично не съм виждал такова видео и затова искам да го направя. Като това е едва началото, предстои ви да станете свидетели на една поредица, в която ще ви покажа, че буквално може да играете игри навсякъде. Като това ще стане благодарение на ето този лаптоп, който получих в началото на месеца. Ако се чудите за неговия модел, вече 1000 пъти съм го споменавал, правил съм му ревю по време на лайв, това е Acer Triton 300. Лаптопа е изключително тънък, изключително лек и мъничък, както може да забележите. Едва 14-инчов дисплей. За хората, които не знаят, частите обаче са му далеч доста по-големи на визия. Разполагащ с Nvidia 3060, 24 GB RAM и процесор i7-11375, което е 11-то поколение. Така че, колкото и обикновен да изглежда, този лаптоп е същински звяр. А сега какво трябва да направя аз? Е първо да снимам клип, след което да го обработя, да ви го кача и разбира се да се запътим към това, което е основното във видеото днес. Е така става огледалото след като кикнеш в него. Сила, повече няма да се возим при тебе. Майко мила! Като на батут съм! Тук
не ми харесва. Клетката, човек. Красота. Нямам търпение да сляза, че. Оле, майко. Йо. И така, хора, минахме първо през реалния офроуд. И честно да ви кажа, бая си е страшничко, особено като погледаш към небето. Сега обаче се прехвърляме към виртуалния, за да направим сравнение. Обаче се опасявам, че няма да има нищо общо, защото не виждам как една игра може да ме оплаши. Подготвил съм ви Dakar 18. Игра, която като цяло е популярна с рали, офроуд и такива работи. Не намерих друга по-подходяща и затова свалих нея. Така, подготвяме игра. И така, започваме да видим каква ще бъде разликата. Като цяло, нищо страшничко не виждам. Управлението е доста трудно. Оле-ле, ау! Тук съм по реката. Въй да включим first person-а. Оле-ле, как тресе. Това нещо, ако се направи в симулатор, според мен ще бъде доста по-яко. Оле-ле, май затънах! Као! Не ми фърляй, као, бе! Оле-ле! Давам ми опция даже да изляза от превозното средство, въй, смятай. Така, май хванах пътя, не съм сигурен. Да, първи чекпоинт. Добре. Сега сме си по пътя. Колата ми се повреди. Интересно. Да видим. Съединителът се е прецакал, няма що. Бахти ментето. Въй, той чудо, няма управляване. Ох, забих се. Мале, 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 мале. Чистачки нещо няма ли? Аз нищо не виждам. Усещам как някакви боболечки ме лазат. Ужас. О, ще излязва от мантинелата. Е, сега си брал лайката. Ааа, оса! Не, не, паднах! Не! А, добре, върнах си се отдолу, май. Къде съм? А! Абе, не ме фърнайте, бе! Тук ми правят някаква проверка и ми зареждат гориво. Добре, и сме буквално малко пред финиша. Айде! Айде, финиширахме! Ама, аре, колко време? Ама, тая осата лази от сума ти време. Епа, кажете ми! И аз снимах. Как ме лази? Да. Време е да си ходим, че разбира се, времето ще ни провали всичко. От не знам колко време буквално не спира да вали всеки ден. Така. Оле-ле. Ау. Това е чиста кал. Ох, баня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Още един бежанец. Но тънеш с сързашка ми сърце. Бегай, бегай, убиец! Леле, майко! Той е като от филм на ужасите. Леле! Басейн! Живея да кача този клип. Не го правете това. Не ви го препоръчвам. Голфа майка е безсмъртен, бате. И така, хора,
Току-що буквално приключих с едита на видеото и мисля, че е станало супер яко. Надявам се и на вас да ви е харесало, след като го изгледате. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!